В момента, приятели, тази вечер ще летя към Амстердам. За съжаление, този път екскурзията не е риболовна, а е по работа или по-точно за без работа. Сега ще видим какво ще ни предложат новите собственици на фирмата, да работим за тях или ще работим за тях в Амстердам или оставаме без работа. Лично аз преди да тръгна четох за риболова в Амстердам и около Амстердам. Царството на големите щуки, пише в статията на Белополски. И има доста интересни риби там. Не знам дали бих искал да се премести да живея точно там. Тоест, ако има щуки, бих искал, но все пак жена, дете, семейство, нещата стоят по различен начин. Та, ако предложението много ми хареса, бих преговарял за да остана, но ако не, ще си търся някаква друга работа. Може да се случи нещо хубаво от това, че ще остана без работа, като например да се постарая да ловя риба и затова да ми плащат да намеря начин, така че да има доста интересни клипове и статии за вас, и аз също време да ловя риба и това да ми е работата. Може и това да пробвам, въпреки че е доста трудоемко с всичките ми ангажименти, които са към семейството. Иначе ако бях сам, със сигурност щях да опитам. Но ще видим какво ще се получи. Ще ви покажа каналите там и ако има някакъв рибарски магазин, ще пробвам, докато се возиме в лодките в смърдящия канал, да метна една блесна и да тро. Айде, ще се видим в Амстердам. Аз не знам къде е съм, но ми хареса. Обаче ми хареса. Е го каналчето. Ема то не мога да мирише от тука, бе, брате. А? Лечи си, че не сме от тук. Червеното си е за хората. Седиш си на работа, е тук, ако работя в тази сграда и си лова риба. Би трябвало да има. Чао, понеже ще го има на камера. Постарат бързо за работа си хора. Ще гледам как съм раздръгнен кога, брат, ще вземам моето въртле, си да го трябва. Да, бе, тук гледам всичко е в ръждата. Според мен е точно от опит си знати, които колела не издържат дълго време. Много кепа, си с колела, брат, това дигна вълнички. В момента се намирам в Амстердам. Общо взето имах 2 часа да обикалям, след като ми свърши всичките срещи. В момента съм по работа тук. Някаква чапа и стана доста интересно какво ще влогвам днес. Та, общо взето, 2-3 думи за града. От
едночасовата разходка, която направих, почти се напуших, на всеки ъгъл си пушат трева хората, няма никакви проблеми. Другото, което ми направи впечатление, гърдът е перфектния за стрит фишинг. Навсякъде има канали, има вода. Може би получих оферта за работа помежду другото, ще помисля дали да приема, но определено ми харесва. Четох някъде, че има доста щука в тези канали, както и извън града било рая на големите щуки, поне така прочетох в една статия на Калоян Дълополски. А, това чапличката си още тук. Нямам представа дали е наистина. Ако мога, ще се опитам да ви покажа някой магазин. Ако мога, ще намеря някой рибарски магазин и там ще разпитам, за да видим точно за какво става въпрос. Оцелихме страхотно време, силно е 30 градуса. Не знам, по принцип казват, че вали. Хората са луди тук, само нон-стоп с колелета. Работата е колелета и кос. Колелета и кос майка. Това е ме тук. Да видим как стоят нещата за риболова. Като имам малко повече инфо, ще направя отново включва. Аз свърших със срещите първи, другите все още имат срещи. Аз съм на свободна, ето виждате. Представете си, тука си цъкате костурчета, като пичове. Мирише си ви на трева, даже няма нужда да си купувате трева, защото като минете по улиците, вие просто се напушвате. То не е нещо страшно. В момента мирише яко на трева. Навсякъде мирише на трева. Нон-стоп се бухат някакви топалки. Но въпросът е да видим тука за марихуаната. Ясно, въпросът е да видим с риболова как стоят нещата. Нямаше как да взема така ми и въдица, понеже бях само с ръчен багаж, но утре ще се опитам да намеря някакъв рибарски магазин, ако трябваше мятам някаква блесна от ръка в тия канали и другото, което не знам дали е разрешено изобщо. Сега ще отидем да видим поне рибарския магазин е на доста километри, докато видя как да си взема колело подаем, но поне кофи шопа е наблизо, поне да разгледаме там какво има. Е тука, драги приятели, няма как да няма щуки. Перфектното място за щуки е тука. За съжаление водата е доста мътна и няма как да видим има ли щуки. Мястото за щуки е просто идеално в този канал. Не знам дали има обаче. Пашката в кофи шопа е твърде голяма, но горе-долу спейс кейка беше 6 евро. Въпросът е, че нямам време да отида до рибарския магазин. Спейс кейкчетата не ме интересува толкова. Водя се за висок в България, горе-долу 1,80 съм. Среден ръст, но повечето жени тук са по-високи от мен. Перфектната скорост за тролене в момента.
Ей, Веро, не записахме историята, бе. Channels fishing bikes or something like that. Them. Yeah, a lot of them. A lot of bikes. A lot of bikes and a lot of fish. Yes. No and bike. I show you bike, the bike. The Norton bike. Pike. Not bike. Pike. Like pike. Pike is a fish with teeth. Yeah. Pike. Yeah. Okay. It's a lot of fish. There is a fisherman here? Yes. Where is the fisherman? I don't see anybody. No, not here. It's just in the morning. In the morning? In the morning, yes. But where? Here? 5 o'clock on the walls. In here? Yes. In the central part? It's allowed fishing here? No, you have to need a permit. You have to need a permit? Permit, yeah. Yes. A local permit. Local permit, yes. Yes. A lawyer. Yeah. Misha, watch your hand. So, what's the issue? A lawyer and criminals. And you go. I have to go for stated witnesses. Witnesses? Yes, witnesses about what? Drugs traffic. Drugs traffic. Yes, smuggling ladies. Yeah. You understand? Yes, yeah. I understand. The boat of the. Crimes. Yeah. It's a fish flat. Ladies and gentlemen, that's a fish flat. Значи човека каза, че има щуки, обаче идват в 4-5 часа сутринта, за да ловят и трябва да имаш разрешителна, за да ловиш, естествено. Не може всеки да лови, каза, че сутринта си идват рибарите и си ловят тук в центъра на града. Ще се опитам да измъкна максимална информация. Ако някой от вас има информация, нека пише долу в коментари. Капитаното разправя, че преди тия лодки са били за бедни. Всеки две седмици умирал по един пияница тук. Падал в канали. Перфектно за живеене. Сеги плашат с пърли. Ha ha ha.